Та, здравейте в коледния месец, където всяка година като стане декември месец, през целия месец носи някаква перука или брада, все едно съм дядо Коледа. Така че ако тези видеа, които качваме през този месец ви харесат и искате още подобни, тази перука се връща даже през годината, като примерно старата баба играе грани. Поделете бутона за харесване, а бъде станете Харибо, защото днес се връщаме при Five Nights at Freddy's. Значи много от вас искали да се върнем при тази игра, по-точно при всичките игри да ги минем отново и точно това ще правим. През следващите няколко месеца ще минаваме всички FNAF игри. Каквото мога да направя, това ще направя. Ако не мога да направя, ще се опитам отново. Ако не стане, може да премина към следващите игри. Но в коментарите му да оставяте всякакви съвети за Five Nights at Freddy's игрите, защото наистина това са много игри и аз повече от тях даже ги забравих кое какво точно става. Така че днес директно цъкаме New Game. И ето ни, не може да се махнем от тази игра. Това е една от най-лудите игри, които някога сме играли. Help Wanted Freddy Fazbear's Pizza. 12 часа първа нощ. Нека започваме. О, ето ни, веднага започваме. Добре, значи 12 часа първа нощ. Телефона. То само се вдигаше май, нали? Къде е телефона? А, аз го цъкнах някъде. Добре. Значи той ще сигурно. Mute call. Всъщност, знаеш какво? Няма да мютваме. Искам се, значи камера. Не, знаеш какво, добре, добре. Мютваме, знаем ги те неща. Той някакви си говорят там, нали, еди си какво, аниматорници се движат, внимавай, гледай на камерите и всякакви такива неща. Значи, трябва да гледаме камера едно, це макар, че тук Фоксто, ако не се лъжа първата нощ, втората не се активираше. И камера едно А. Това са камерите, които ни трябват за момента, така че ние просто стоим тук и чакаме. Здравейте, как сте? Аз съм тук с моите бели коси. Не мога приема, че тази игра я почваме преди 4 години. Първият епизод на играта беше през 2018, ако не се лъжа, тогава за първи път се сблъсках с тази игра. И наистина ми хареса от, тъй казвам, първи път като играха, макар че е много странна. Отнема доста време да удариш за играта, за да разбереш какво точно трябва да се прави, как да минеш тия нощи. Но всичко това се струва да го научиш, защото игрите са наистина ненормални. Ето в момента нищо не се случва, кажеш си, о, това е толкова спокойна игра, как това ще е страшна игра? С това идва втора нощ. Трета нощ, лека по лека, всичко се качва. Ако ме питате дали имам коледно дърво, да, ето тук отзад имам коледно дърво зад мен, обаче с тая голяма коса и като и съм в играта, вече няма да го виждате толкова много, така че ако видите това коледно дърво някъде през видеото, когато не съм го скрил, напишете го в коментарите и ще ви дам сръчите, защото наистина понякога съм в момента как съм останал, вие нищо не ме видите зад мене. Обаче аз виждам всичките аниматроници точно пред нас, освен Фокс, той там стои отзад. Охо, какво става тук е? Кое е това? А това е Бони, да, тук се движи. О, добре, имаме първия аниматроник, който се раздвижи в пицарийката, която ние пазим. Така че скоро няма дойде най-вероятно, пък един сме почти на 3 часа и сме на 66%. Трябва да се успока, защото твърде много гледам камерите. Чакам нещо се случи, обаче в първата нощ е толкова бавно. Тай, ако съм е гадаричка, тук врата ми гадаричка е много мадрасна, защото е толкова грамадна. Охо, чон да върви някак. Чакай, и чика ли е? Добре, значи те са тук на сравнително далечни камери, така че все още не трябва да се пресняваме. Трябва да се пресняваме само ако дойдете тук на камера 2А, 2Б, 4А или 4Б, тогава е опасно за нас. Но за сега те ще стоят там и ще чакат някакви, я знам, насоки, опътвания. Охо. Чуваме търдам, дам, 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 дам. Мисля, че чух стъпки, а да видим. Да, наистина. Добре, къде са те? Значи, о, е, значи това е, мисля, че Бони на 2А и Чика е в кухнята. Добре, че в момента единствено Бони ни е проблем. Чика може би скоро няма да се появи. Макар, че ние даже от тук я чуваме в кухнята, което е много интересно. Чай, къде е той? О, той се върна. О, това е много добре, между другото. Ай, Фреди се е преместил мъничко да гледа камерата, обаче той се е върнал на третата камера, което е перфектно за нас. О! Бре, скоро... Чай, не помня по-точно, че е било така. Бре, той се е махна ден къде. Някъде се е върнал, обаче не знам къде. А, ето го чак там. Сега проблем за Чика. Добре, няма я. Фреди... Иц... Какво беше това? А, някакъв глич, някакво такова, нали? Тайно се едно беше, ако не сложи някакви такива неща, имаше дали тайни в играта. Така че напишете ви в коментарите, обяснете какво беше това, защото нещо It's me, майче беше, май беше Golden Freddy това. Значи той си е там, чека се си още в кухнята. 5 часа е, така че скоро минаваме първа нощ, която е буквално най-лесната нощ в играта.
А, чакай, тя се е върнала. Я видим Бони, той все още си е там. Фреди, да, Фреди. А, върнал се и той вече не гледа камерата. Ами, значи просто чакаме. Со Фокс, то даже да го погледна, той мисля, че първите две вечери въобще не се активира. О, някой се движи. Значи, ага, ето го, къде е той обаче? На втора? О, така ли е? Ще дойде за една последна атака, при да стане 6 часа. Добре, чакам те, айде. О, добре. Добре, това беше... Някакъв малко... Малко лосинка от тая коса. Това беше празнуването ми за първат мъж да ми наме. Намерих коса в устата ми от тая коса. Хелло, не ме интересува. Хелло, бай. Просто ще са по-активни. И може би ще има някакъв минимален шанс Фокс да се активира. Ого, чух стъпки. Да, значи... А, къде? Интересно, мисля, че... Весе още се движат, значи тук така... Ай, той тък му се е движил тогава. Добре, нека погледна само за Фокси, не, той все още е там. Значи Бони няма го гледам, ще гледам чека, защото тя ми е по-интересна в момента дали и тя ще се активира. О, не, той се движи... Добре, той е на пета камера. Чека все още спи, но странно се движат. Някакво идват напред, връщат се и с това прескачат 10 стаи тук и изнъж до мен се появяват на вратата ми, да видим? Не, добре, този път не е тук. О, да, на носа цъкам на Фреди и той издава звук. Така, нека погледам отново да сканираме. Нищо не се случва. Перфектно. Ей, сега трябва да стане 2 часа. Так му стане 2 часа, мога проверя на камерата. О, чика се е преместила. А, чакай, този не е тук. Не, къде е той? О, чакай, и Фокси е тук. Обаче не знам къде е Бони. Заед съм да си махам някакви косми на тая коса, човек. Искам да проверя набързо Фокси, тук така. Тъй къде, значи това... И Фреди малко се е преместил. 3 часа стана, да погледна бързо, да сканираме. Значи той също си е там, Фокси е така, тъй. Нищо ново, това е. Те все още не се движат, човек. Няма никакво движение. Мисля, че от 3 часа до 4 часа ще минем без никакво движение, което е доста странно. О, да, добре. Веднага, добре. Писах, че го чух, че... Чувам стъпки. Добре, не, чакай се светлината. Добре, тя се спира сама. Така, къде е той обаче? Някъде се върна. Добре, не знам къде се върна. Къде се върна там е? Чика не се е движал. Маля, гледайте го. Той беше на втора камера и се отиде чак на пета. Значи, трябва да следим Фокси, защото той се е появил. А това са чиниите. Значи, чика е в кухнята. Окей, това ми подсказва доста между... Вече, ето го. Значи, ей сега. Ако го видим, че го няма там, трябва веднага да активирам това. И трябва да си махна камерата. Добре, къде? Не, чакай, защото може да е Фокси. Не е Фокси. Ето го Бони. Добре, Бони. 5 часа имаме 35%. Това е доста. Не е той. Добре, той се върна. Чика. Чика, не знам къде. А, видях чика. Ето я чика. Той все още е там. Фреди обърнал се към това, обаче нищо няма да стане. Значи в момента... Оп! Усетихте и... Стъпките. Добре, все още не съм ги чул. Ай, махай се, какво ще кажеш, а? Бони, добри приятели сме с тебе. Не трябва да си разваляваме приятелството точно в момента. Човек, спри. Защо продължава да стои тук? Обикновено той е този, който аз най-много харесвам. Чай, чувам, че някой как... Чука по стъклото седно. Добре, кем сега? Фокси. Оставаха нещо като 30 секунди сигурно за да мина нощта и Фокси ме изненада, човек. Втори рунд явно с тая нощ ще направим. Со буквално я минах и ми оставаше толкова малко време. Не очаквах, аз видях, че го няма и си викам, трябва побързам, защото бях на изцяло другата страна тук да гледам за чика. Въобще забрах за Фокси и... Разбира се, Фокси не трябва да го забравям по никакъв... Его, Бони се движи. Добре, Бони вече е активен. Но Фоксито със сигурност не трябва да се забравя, защото ако го забравим, виждате какво става. Чек направо целият ни труд за нула време. Стана 1 час от тъкмо, сега мога да сканирам къде са. Буквално нищо. Буквално нищо. Добре, стоим. Все още просто стоим и чакаме. Охо, Бонито е тука. Що чух някакви стъпки, си към кой мой се движи. Добре, значи Бони ще е първия. Той мисля, че почти винаги е първия.
Чика ще бъде доста по-напред в играта. А той се е върнал. Вероятно да, малко спокойствие. Охо. И Чика се активирала. Къде е Чика? А, ето е че отвори. Не мога да я видя, като е буквално пред камерата. Добре, Боен се върна. Много добре и нищо с това. Това едно е също. Идва към мене, връща се. Идва към мене още по-близо, връща се. Охо, чекай минало през кухнята и въобще не сме я чули. Добре, значи сега и двамата са... О! Чекай, какво стана? Защо не мога? Това зарад Фокс ли е сега? What? Това не мисля, че съм го виждал за сега, защото преди да ме джампскерне, се чу някакво... Явно е било там, аз съм го хванал. Ама как? Аз светнах там през 5 секунди, няма и толкова. Това е много странно, защото наистина не помня втора нощ да е толкова... То даже не е трудна, толкова непредвидима бих казал. Майче, бад ви, Хари е загубил малко тренинг, а какво ще кажете? Майче, нещо Хари кът не е цъкал скоро в Агнеса 3S, която и да е. Освен Security Bridge, която я играхме 3 година, която беше много хубава игра. Мисля, че тя като не съм ги играл, които трябва да се цъка да се гледат някакви камери. Наистина съм забрал как се играе това нещо. Бре, къде е Бони? Чакай се. Добре, върна се. Защото чувам доста стъпки. Значи той се движи толкова много. Ето отново. Отново чуваме стъпки. Бре, нека не къде отива. Не, че това не е той. What? На кои стъпките чуваме, като никой не се движи? Не си още и тук. Тук му полива хак е на трета камера и никой друг не се движи. Ах ти какъв... Не, не махни го този таблет. Все още е тука! Мале, махни се! И заслужва ми цялата енергия... Благодаря ти, мале човек. Цялата енергия ми заслужва тоя. Всичко ми коства. Къде ся? Не е тука. Охо, той се е върнал от тях. Так му се зарадах, че ще стигнем 3 часа с нещо като 70%. И... Не разбира се, господин Бони трябва да се появи... Ооо... Бре, тук го и него. Но се трябва да има, защото тук... Тия камери стават много опасни вече. Не, къде е... Ох, майко... Ето го на трета камера. Чекай, в кухнята! Добре, значи сега трябва да гледаме Фокси, Бони и Чика. О! Как е възможно, от какво са направени ти? Те от някакви електроники там или каквото не са още и там. Защо чувам стъпките? Това не е Чика. Окей, махна се той. Той се върна доста назад. Изисно сега в момента чакаме Чика и може би Фокси, но май за Фокси не трябва да оставям камерата на него, защото ако отворя и той се активира, аз няма да имам толкова бързо време да реагирам. Тая игра е паника. Чувам твърде много стъпки, човек. Защо са така? Какво се случва тук? Къде са те? Къде и Чика? Не виждам тук, не виждам там. Добре, Фокси ще се активира всеки момент и аз ще си изгубя ангелите. Така, Бони е тук. Значи всичко се случва в момента. Не, това не е истина. Добре, го той идва? Той също е тук. Добре, махна ми. Майче, почти никакви проценти. Да, няма никой вече. Така, нека погледам къде е тук. Не, някой се движи. Къде е Чика? Човек, къде е Чика? Не знам къде е Чика. Не знам дали я видях някъде. 5 часа е добре. 5 часа имаме 30% електричество. Това може би е достатъчно. Надявам се, би трябва да е достатъчно. Значи тук е Бони. Чика. А, ето е Чика. О, добре. Тя е доста далече. О, Чика. Добре. Бони е от едната страна. Чика е от другата. На еднакви разстояния са от нас. Просто трябва кой ще дойде първи. Чика все още не идва. Искам Чика да дойде, ако трябва да съм по-честен. Искам тя да се появи. От Бони ми писна малко. Или никой няма дойде добре. Просто чаках някой от вратите да се появи някой. Не, минахме втората нощ. Макар че от третия опит, 12 часа, трета нощ. Добре, ще се опитаме тази нощ да мина в този епизод, ако успеем, успеем, ако не успеем, еми, другия епизод ще е тогава. О, не, той от... Йоу, Чика, спокойно е. Майко, тая коса, човек, толкова не сърби. И он чувство, че тая вечер май Чика ще е най-активна. Бони ще
бъде чатпад някъде тук, ще го виждаме. Фокси, той малко ще е по-активен. И може би Фреди трябва да се активира. А, ето я чека. На 4А. Чуваме стъпки. Това няма кой друг да е. Освен да е чика. Я погледам. А тя отново е в кухнята. Добре, тя се върна. Нещо е забравила. Къде е тя? Някъде ще... тя се върна доста назад. Значи в момента Фокси чакаме. Фокси тук, чика, чака, влезе в кухнята и другите двама въобще не ги броим. Тя ги няма за сега. Оп, ето е чика. Така, пак е от нас. Пак е до нас. Защото гледах, че процента са 69. Найс. Нека сега тук до нас ли е? Не. Значи сега светваме. Изгасваме, ако мога да го цъкна. Фокси, добре, Фокси още си там. Охо, чухме. Това май трябваше да е Фреди. Я погледам набързо. Тя си и там. Всички почнаха се движат. Къде е Фреди? Това е истински въпрос в момента. Добре, трябва да проверя и Фокси за секунда. Не, той все още си и там. Хм. Си трябва да имам за Фокси. Едва човек. Не знам къде е Бони, това малко ме притеснява. Също Фреди съм го виждал. Чай, това тук. А тая кутийката. Човек, какво се случва? Те се движат нон-стоп. Аз не мога ги погледам на камерите къде са. Така, тука. Добре, ето го Бони. Ето я чика. Добре, чика не я виждам. Не знам къде. Тя някъде сигурно се е върнал назад. Също Фреди си нямам никаква идея къде е. Той може да го повтарям нон-стоп. Обаче аз не помня локациите къде... Добре, чика е тук. Това е хубаво. Но не помня локациите, където трябва да гледам Фреди на камерите, защото той беше някакви много странни места, по-такива скришни, ако не се лъжа. Той ме беше доста по-странен, някакво... Той май не го виждаме тук, но трябва да го има на камерите, ако и на камерата там до нас, някакви такива неща, тогава трябва да затворя вратата, бе, големи лунници бяха с него, ако не се лъжа. Ай, чекай, точно до нас. Добре, чека. Трябва някой да дойде, защото все още никой от аниматрониците не е идвал тази вечер. Мисля, че тук се появяват до вратите. И аз трябва да... Чек, тъкно като кажа, ето той се маха, тъкно като кажа и някой буквално в същия момент ме опровергава. Тотално обратното показва, което аз говоря през целия епизод. 22% печко. Окей, това е хубаво, значи само да погледна Фокси. Овче, трябваше да погледна обаче, да затворим. Айде тука. Тя се махна. Това е то така. И сега единствено трябва да гледам тука. Мога погледна единствено тая камера до мене. Да, чека е там. Значи тях мога да очаквам. Обаче не виждаме никой. Така че чакаме. Много малко време би трябвало да остава. Да. Така. Вау, има първо, че втората нощ не отнем много повече опит, отколкото третата. Но втората беше доста луда, наистина. С Бони, който се появяваше през 5 секунди на вратата. Ето ни в четвъртата нощ, където този сега всеки момент ще го заглушим. 3, 2, 1, айде. Без сега да го заглуша. Моля се, yes, благодаря ти. Но искам да кажа, че до тук ще бъде този епизод, защото минахме 3 нощи, от които доста ето тя чека вече е почнала да обикаля. Олей, Фокси! Но ако искате още епизоди на тази поредица да продължим като цяло FNAF, да минем всички официални Five Nights at Freddy's игри, също така някакви фен игри има много, които са прекалено луди и искам да ги погледна и тях. Така че ако ви харесва това, което правя и искате още подобни епизоди, ударете бутона за харесване, нали? Оставете едно харесване на това видео и се абонирайте да станете Харибо. Също така може да намерите всяки линкове в описанието и в коментарите, що го играе това, не може да цъкна просто Escape. Оп. Да, не мога да цъкаме скеп, защото той е махащ от играта. В Sunday Habit има Harry Merch, а в GPBG мой спот е кода HARRY за 5% бонусване на цялата ви поръчка по всяко едно време. Всяки линк може да намерите долу в описанието в коментарите. А сега е да време за Златите Харибота, членът на този профил, който ще бъде списани тук до мен, така че обърнете се, който е член, който подкрепя първо скрит още повече видеа. Еми, стана това, което... Може би доста от вас не очакваха, ако трябва да съм напълно честен. Да се върнем при Five Nights at Freddy's игрите. Те игри са пълна лудница, човек, наистина. So, първият път, като се забърках с тях, аз бях мега опошен. Както нали, виждате по-точно в момента, аз нямам толкова много реакции. So, аз като ги очаквам, те, особено на първите, бих казал две игри, мисля, че
те са много по-тъй спокойни, нали, джъмскърите понякога наистина те оплашват. Примерно с Фокси, сега като ме оплаши там, като ми изскочи, наистина ми топтеше сърце доста, обаче не го показвам вършо, защото аз съм свикнал на това джъмскър. Ще стигнем до всичките Final Fantasy игри, просто към вашата подкрепа на тази поредица, защото знам, че има голяма аудитория и се радвате на това. Благодаря, че гледахте, очаквайте още много коледни видеа. И да, ще се видим в следващото видео. До виждане!